Чича. Чак, дай тук при Чико да тук. Айде, Марине. Майц. Майц. Айде, ето го. Майц. Марине. Айде, Марине. Чакай да видя как се виждат сега. Приятели? Да. Марине. Каминка. Мърдок е за тебе. Лимонки е за тебе. И Марик. И Марик. Да. За Мърдок, не знам, Мърдок малко раздава шамарите. Това Марин ли е тук, че аз ги бъркам с Малчо? Не, това е чуждия. Тъй ли? Се подвизава при нас. Ага.